Здравейте, аз съм Наталия, вие сте със Съветите на Тигъра, където си говорим за кариера и всичко свързано с нея. В днешният епизод ще поговорим малко за това как да се подготвим за интервю и всъщност кои са няколкото основни неща, които работодателите гледат по време на вашето интервю. Не се притеснявайте, ако нямате опит, тези неща са валидни и за хора с 5 години, и за хора с 0 години, и за хора с 10 години, тъй като са доста общо приети и са неща, които трябва да се спазват и които трябва да знаете, за да можете да се подготвите максимално добре преди да се явите на интервю за работа. Нека да започнем първо с подготовката и всъщност няколко основни неща, които са важни преди да стигнете до самото интервю. Няколко основни неща. Първото е да проучите добре компания. Това е едно от основните правила, едно от златните правила. Всъщност това дали сте прочели достатъчно информация за компанията, дали сте се запознали с нейната дейност, изобщо неща, които са свързани с това какво представлява компанията, каква е нейната култура, какви са, да речем, продуктите или услугите, които предлагат. Това е информация, която може да се намери спокойно в интернет. В повечето случаи компаниите имат сайтове, които можете да разгледате, на които цялата тази информация е налична и достъпна. Така че е добре да се подготвите и да ги знаете тези неща. Не е нужно да навлезете в супер много детайли. Не е нужно да знаете какви са финансовите постъпления на компанията. Със сигурност това не се очаква от вас. Но е важно да знаете основните неща, за да може да се подготвите първо и да изглеждате подготвен. Тоест, че сте отделили абсолютно целенасочено време, за да проучите каква е тази компания, с какво се занимава тя и съответно защо е и вашият интерес към нея. След тази информация, която е за компанията и с какво се занимава тя, е добре да се подготвите с отговори на някои от най-често задаваните въпроси, които ще разгледаме в малко повече детайли в следващи клипчета, но едни от най-често задаваните въпроси са: разкажи ми за себе си, къде се виждаш след 5 години, каква е мотивацията ти да работиш в тази компания и защо реши да кандидатстваш в нея. И въпросът, който е най-трики, бих казала, е свързан с заплатата. Каква заплата очакваш? Независимо дали имаш работа или не, трябва да имаш горе-долу представа. Това може да го провериш и да свериш часовника си буквално и в заплатомер.bg, нашият тул за сверяване на заплати, тъй като той е доста полезен за това да ти покаже всъщност къде се намираш ти и какво би могъл да очакваш от позицията, на която се явяваш за интервю. След като си отговорил на тези въпроси или поне знаеш какво би отговорил на тези въпроси по време на интервюто, трябва да преминем и към една от най-важните точки, а това е именно да знаеш къде отиваш, ако си на физическо интервю, и да се подготвиш много добре. Тоест, да провериш къде е локацията, да провериш как се стига до там, да провериш какво е времето за стигане до там и задължително да оставиш поне 10-15 минути буфер, тъй като всичко може да се случи. Живеем в доста динамични времена и, повярвайте ми, не е хубаво да закъснявате за интервю. Или ако се случи непредвидено, тъй като в крайна сметка всичко може да се случи, трябва да знаете на кого да се обадите или на кого да дадете знак, т.е. на интервюиращия или който ви е поканил, за да уведомите, ако нещо се случва и ще закъснете за интервю. Ако сте на онлайн интервю, тъй като това стана доста честа практика в последни години, е добре да се подготвите предварително, като проверите техниката, с която ще бъдете на интервю. Лаптоп, компютър, препоръчвам ви това да не е телефон, тъй като има огромно значение. Важното е да сте на тихо място, микрофон ви да работи, камерата ви да работи задължително, тъй като по време на видеоинтервюта е много важно камерата ви да е включена, както и тази на интервюиращия, разбира се. Но не забравяйте да проверите тези неща. Техника се чупи, всичко може да се случи. Може, ако, разбира се, имате възможност да имате някакъв бекъп, т.е. допълнителен лаптоп или нещо подобно, с което да обезпечите буквално това интервюто ви да мине по максимално добър начин. Ако се върнем на физическото интервю, отново искам да повторя, тъй като това е изключително важно. Бъдете по-рано на място, тъй като е много важно да сте точни. Това показва вашият интерес към самата роля и това, че уважавате както собственото си време, така и това на интервюиращия. Нещо, което често се пропуска, но също е изключително важно и показва голям интерес към позицията и това изобщо какъв професионалист сте вие, какъв човек сте вие, е да задавате въпроси в края на интервюто. Обикновено интервюто как протича? В началото говорите, в началото по-скоро или през по-голямата част от срещата отговаряте вие на въпроси, вие сте тези, които ви разпитват, но в края на всяко интервю се дава възможност на човека да зададе собствените си въпроси
неща, които са свързани с компанията или пък с самата позиция, така че за да не се чудите какво да питате по време на интервюто, това също са неща, които трябва да сте си подготвили предварително. Разгледайте позицията отново, разгледайте компанията, може да зададете въпроси за екипа, как протича, да речем, един работен ден, каква е културата на компанията, какви са ценностите, какъв е мениджмънта, как се взимат решения. Всичко, което е свързано с самата роля и самата работа, която вие ще правите на ежедневна база, и неща, които са важни, за да можете и вие да вземете решение дали това е вашето място и дали, ако ви предложат, ако ви направят оферта, бихте искали да работите с този екип, с тази компания и да се развивате в бъдеще. Това са основните неща, които трябва да знаете преди да се явите на интервю, като предварителна подготовка. А сега ще ви кажа няколко неща, които всъщност интервюиращите гледат по време на едно интервю. Кои са те? Това са мотивацията за работа, дали вие можете да се справите с тази работа и дали ще паснете на екипа. Това са трите основни неща, които се оценяват по време на едно интервю. Така че това са и неща, върху които вие трябва да държите в главата си по време на даването на отговори, по време на задаването на въпроси, така че да можете да отговорите по максимално най-добрия начин, да се представите по страхотен начин, така че да получите накрая оферта за работа. Какво всъщност е свързано с това? Когато става въпрос за мотивация за работа, интервюиращите ще ви зададат въпроси, които са доколко имате интерес към самата роля, доколко виждате развитието си в тази компания, как виждате развитието си в тази компания. Така че се опитайте да опишете една картинка, която разбира се е реалистична. Нека да не навлизаме в в фантазии. Опитайте се да опишете една реалистична картина за вас и защо за вашето развитие, за вашата мотивация да правите точно тази работа, да кандидатствате точно за тази роля в точно тази компания. Това е изключително важно, тъй като дори да нямате на 100% компетенциите за да я вършите, повярвайте ми, мотивацията за работа е едно от основните качества и едно от основните неща, които карат интервюиращия да вземе решение кой кандидат да бъде избран. По отношение на това дали вие пасвате на тази работа, това естествено е свързано с твърдите и с меките умения, за които вече сме говорили в първите епизоди, но не забравяйте да давате конкретни примери. Конкретните примери са изключително важни, какви резултати сте постигнали, какво сте постигнали, как сте го постигнали и защо всичко, което е свързано с опита ви до момента. Ако нямате опит, това са неща, които са свързани с работа по проекти в университета, работа в екип в университета, изобщо всякакви извънкласни дейности, неща, които сте правили в училище, характер, ако искате, и личностни качества, всичко, което може да бъде приложено в рамките на един работен контекст. Последното нещо, което гледат интервюиращите и за което ви споменах, е дали вие ще паснете на екипа на компанията. Сега, това е доста относително. Естествено, вие няма как да знаете дали ще паснете или няма да паснете, тъй като не познавате екипа в детайли, не знаете или поне знаете, да речем, част от хората, с които ще работите в най-добрия случай, но в най-лошия случай няма да познавате никой, освен, да речем, рекрутера или интервюиращия, който прави вашите интервюта, или пък директния ви менеджер, тъй като в голяма част от случаите директните менеджери ще влязат поне на едно от интервютата, тъй като в крайна сметка вие ще работите директно с тях, освен останалата част от екипа. Важното е да бъдете искрени, важното е да бъдете себе си и да се покажете в най-добрата светлина. Нещо, което съм ви казвала и мисля, че го споменах в предното клипче, не говорете зле за предишния си работодател или за текущия си работодател, ако искате да сменяте роля, независимо дали са се случвали конфликти, дали сте се сблъсквали, дали сте недоволни от мениджмънта, дали сте недоволни от колегите, ако мрънкат, ако си вземат прекалено често отпуска. Това не са неща, които текущия ви работодател или по-скоро следващия ви работодател трябва да знае. Определено не са неща, които трябва да обсъждате по време на интервю. Така че бъдете внимателни какво казвате, но не фалшифицирайте и не лъжете. Повярвайте ми, тези неща рано или късно излизат наяве, първо, и второ, в голяма част от случаите те се хващат още по време на интервюто, когато човек не е напълно искрен с нещата, които казва. Така че това са основните неща, които трябва да имате предвид преди подготовката за явяване на интервю и по време на самото интервю. В следващите епизоди ще поговорим малко повече и за тези трики въпроси, които се задават по време на интервю, как можете да отговорите по най-добрия начин и какво всъщност значат те. Чао от мен!